Здравейте, приятели! Аз съм Коки и в днешното видео ви представям DJI Osmo Pocket 4. Една малка и доста интересна джаджа, която през последните, може би 2 или 3 месеца, откакто имам, използвам и нямам търпение си най-накрая да ви представя нещата, за които съм си записал да си говорим. Днес хора няма да използвам MacBook-а, ще използвам тефтера ми, в който съм си писал някакви неща. Разбира се, аз не работя по сценарии. Съжалявам, за което ако понякога някакви неща не ми се разбират и малко е така увъртам. Но, набързо. Покета, според мен, е бърз, компактен и оптимизиран. Като в това видео ще разтегна и трите думи и ще ви кажа всъщност какво имам предвид под трите думи и какво всъщност имам предвид под бърз, компактен и оптимизиран. Така, направо започвам с първото. Бърз. Започвам с, може би, любимата ми функция. Active Tracking. Active Tracking, хора, е... между другото, нямам представа коя е версия на Active Tracking. Мисля, че е 4.0. Ще ви го изпиша тук на екрана, защото нямам представа честно коя версия на Active Tracking. Забравих да го проверя. Но да, Active Tracking, хора, е една функция, която супер много помага. Ще ви дам пример. Когато снимах с телефона, много често кадъра ми бягаше. Ту ръката ми отиваше надолу, ту по-нависоко или някакси се завърташе кадъра, нещо падаше настрани и на мен не ми харесваше. Но с Active Tracking ме държи в центъра и на където и да завъртя камерата, както сега ще ви демонстрирам. Ето сега ще я пусна и ще тръкна телефона срещу мен, за да виждате. Ето, виждате. Накъдето и да вдигам и да свалям камерата. Вие всъщност в момента не виждате нищо, но виждате как сензора се мести. Надявам се фокуса на Galaxy S22 Ultra да е страхотен, защото на Pocket фокуса му е супер, но аз нямам представа на Galaxy как е. Сега, следващото нещо, което съм си писал след Active Tracking е готиното стартиране на Pocket-а. Сега това нещо долу ще сврез да не набърка. Както всички видяхте, се стартира, няма се да фокусира, се стартира ето така. Хоп! И ето вече Pocket-а е стартиран и е готов за работа. Като идеята, хора, в случая на това стартиране е може би една идея по-компактно да става. И тук е момента да споделя на нещо, което пропуснах в началото. Това видео не е спонсорирано от DJI. Това видео си е лично моите неща, които съм си записал и искам да ви кажа, защото реално как да се изразя най-правилно, ще да ме разберете. Не искам никоя фирма да ме спонсорира да ми каже напреди това и това. Хора, ако DJI ме бяха спонсорирали, ще да ви говоря в цифри, в точни науки, в някакви неща, които те са ми пуснали от DJI да кажа. Но това си е моето лично мнение за тази малка джаджа. Показвам ви отново на екрана, защото е много хубава. Ето тази малка джаджа, с която през последните 2 месеца гледате видеа и горе-долу от началото на май вече почти видеа с телефон не правя, освен някой шорт. Сега, засегнахме първата дума под бързина, какво имах пред. Бързото стартиране и бързият Active Tracking. Второто нещо, което съм си писал и втората дума, която ви кажа, беше компактен. Реално, самото му наименование, надявам се да се вижда, Pocket 4, подсказва, че тази камера е подходяща да се държите в джоба. Потвърждавам напълно. Докато си снимам дейли влоговете, между другото днес е единствен ден, в който ще пропусна дейли влогинг, защото това видео е толкова сложно и толкова дълго планирано, че ще се наложи да пропусна и най-вероятно утре, в сериал, защото днес е вторник, всички, които ме следите за мини подкаст, знаете, че аз един ден по-рано си качвам нещата. Мисля, си ги снимам един ден по-рано и качвам на следващия ден. Така че, да, Pocket-а беше през цялото време с мен през последния, може би, 2-3 седмици, ето така, постоянно си седи с мене, слагам си го сутрин в джоба, излизам навън, я намеря штракна, снимам нещо. Плюс това е много, много удобен, много бърз, много неща има, за които ще говорим само след малко. Сега, какво имах пред под удобен или компактен слаш? Сега, първо, под удобство имам пред здравия грип на захващане. Отново ви го показвам, само че на близък план и отзад. Грипа реално е много добре създаден, за да може да не ви се изплъзне скъпата ви джаджа от ръцете и евентуално да не изпуснете, защото все пак е деликатно устройство, но нали, шанс да я изпуснете няма.
Сега, също нещо, което искам да споделя, са частите на покета. Между другото, аз нямам представа, половината взех да ги прибирам, защото хора готвя се за едно пътуване, от ме чака пътуване. Това са двете малки частички. Ще ги виждате най-вероятно на някой по-близък кадър. Това е основата с USB-C конектора, плюс кръчетата, които вие много добре познавате и сте виждали неведнъж. Хора, този бонус към покета, освен че го правят една идея малко по-дълъг, го правят и по-удобен за захващане. Защото когато отиде ръката ви надолу, за да може да ползвате, ще го видите на близкия план, за да може да ползвате рекорд бутона и джойстика, самия покет става доста неудобен. И когато сте без грипа, много по-трудно ползвате това. А когато добавите основата, така да кажа, много по-лесно се борави с джойстика и с всичките работи. Само да споделя едно важно нещо. Тази камера си иска свикване. Не е като всеки телефон, в който натиснеш и започне да снима. Пак натискаш и започва да снима, но не е точно така, както си го представяте, защото покета е камера, която си иска своето свикване и своите настройки. Реално аз през повечето време изобщо не настройвам това, което вадя от покета, но само натискам, актив траквам и вие реално гледате суров вариант, който дори не минава цветова корекция, защото такива добри цветове вади това, че нямате си на представа. Сега, може би една от секциите. Време да ви кажа защо го наричам оптимизирано. Хора, тези, които познават Pocket 3, ето тук някой ще ви сложа една снимка на Pocket 3. Знаете, че когато екрана се завърти, сега, за да не му хъба батерията, ще го изключа само за да може екран да остане отворен. Сега, под екрана, когато се завърти, ето по този начин, покета може да се изключен и по този начин ще ви кажа се малко как. Се появяват двата нови бутона, които вкараха от Pocket 3 към Pocket 4, вече в Pocket 4 ги има, в Pocket 3 ги няма. Сега, това са Zoom и Custom бутона. Zoom бутона ви е пределно ясно какво прави. При едно натискане 2 пъти Zoom, при 2 клика, 4 Zoom. 4 Zoom е максималното при видео, 2 Zoom е максималното при снимки. Custom бутона между другото е доста интересен. Сега ще го събудя и както виждате сега, ето едно нещо. Показвам ви го на по-близък план. Натискам Custom бутона и гимбъла се завърта. И влиза в влогинг режима, който много добре ползвам всеки ден, в който снимам. При 2 натискания, сега всъщност обратно ще го върна, за да може да виждате, при 2 натискания сменяме къстъм бутоните C1 и C2, в смисъл къстъм модовете C1 и C2, които C1 в случая съм си заложил за снимки. C2 е за видео, като мисля, че могат да бъдат програмируеми, но за да не ви изложа. При 3 натискания заключвате гимбъла и буквално спира някакси локва на всички страни и след това се отключва и пак може да мърдате. Ето сега ще го локна и както в смисъл, аз дори да го движа нагоре-надолу, той просто е закотвен. В смисъл, ето тази му част на гимбъла не се мърда. Тя май пак се мърда, но не толкова. Само да го отключа. Като самия хора къстъм бутон е доста интересен, защото само с едно натискане, сега невероятно ще го видите на близък план, с едно натискане и леко задържане, изкарвате менюто, което е реално къстъм бутон, което се казва. И тук можете сингъл прес, дъбъл прес и трипъл прес, за да си ги настроите по-прецизно. Минаваме надолу. Джойстика. Джойстика е доста интересен, като може да изпълнява няколко функции. Едната функция е тилт, нагоре и надолу. И съответно наляво и надясно в и двете функции. Втората функция е зум, като можете по-прецизно да зумвате от бутона, надолу и нагоре съответно зумвате, надолу от зумвате. Копчето до него, оранжевия бутон, както аз му казвам и той е доста странен. Той изпълнява две роли. Едната роля е, разбира се, запис, който между другото тук що се пусна. А другата му роля, ето, показвам ви го сега на малко по-близък план. Когато задържа, покета се изгасва. Това е бърз начин, ако искате да го изгасите и също време можете да го стартирате. Ако искам, например, да снимам в шорт режим, само натискам и той се стартира. И съответно, наобратно се изключва. Много хора ми харесва, че бутоните имат по няколко функции, не изпълняват само една функция. Разбира се, зум бутона могат малко повече функции да му вкарат, но това за бъдеще. Сега, още една интересна част на покета.
Клампата. Гимбъл клампата. Ето отново тук отстрани ви слагам снимка да видите Pocket 3 всъщност какво му е. Той е направо като цяла кутия, бе, хора. Там трябва да сложите цялата камера в една кутия и така да си я пренасите, което между другото да си признаем е леко неудобно. Тук само закрепя отдолу стойката, свалям клампата и вече мога да започна да снимам, без да ми се налага да търся място на огромната му кутия и това нещо дори ми се побира в джоба. Сега, любимият ми аксесуар към Pocket. Хора, това е DJI Mic Mini 3. Надявам се да не му объркам името, защото това е доста интересният микрофон на DJI, който пристига в Creator комбото на тази камера, в Normal комбото или в Standard комбото, мисля, че така се казва Standard комбото, не идва, защото просто е за тези хора, които вече имат Pocket и просто им трябва малък апгрейд. Но Creator комбото получавате, както казах, DJI Mic Mini 3 или просто малкото микрофонче на DJI. Тези, които по-сериозно най-вероятно следят темата, знаете, че в Pocket 3, пак оставяме една снимка тук, пристига предишната версия на микрофона, която е малко по-висока и също време тук ще ви изпиша и наименованието, защото не ги знам, защото са хиляди. Но пристига една идея малко по-големия микрофон, тук в случай е доста по-малък. Като разбира се, той има два много интересни бутона. Сега ще го видите на близкия план. Единия, когато го задържа, стартира микрофона и също време пуска Noise Cancelling, а другия е Connect бутона. Connect бутона е доста интересен, защото е мултифункционален. Хем може да пуска и да спира запис, когато сте към Pocket-а, хем когато го задържите, търси активното устройство, в случая Pocket-а, и може да помага в как да кажа, в по-бързите натискания, ако сте например на 10 метра от него и няма как да се разходите, искате карта да започне на 10 метра докато сте, просто натискате долния бутон, като между другото ще го видите на близкия план, аз пак го показвам и на главния кадър, но ще го видите и на по-близките планове, където съм ги направил, надявам се да вървят вече. Но да, когато веднъж го натиснете, стартирате запис и още веднъж като го натиснете, нали, съответно прекратявате записа. Хора, в момента, всъщност сте забелязали, поне снимам с телефона, снимам с HoloLens LaraCam 2. Това е следващото нещо, което искам да ви кажа. Супер мулти свързане. Вие това много добре си го знаете. Ресивърчето на HoloLens-овете. Ето. Штрак отзад и когато опусна, в момента ще се върже най-вероятно към... В момента този микрофон е вързан към... как да ви кажа, към преходника, който е за камерата, единствено с един USB-C кабел към телефона, но иначе може и по този начин да се връзват, може и по другия начин да се връзват, като и двата начина работят безотказно, мисля, че, но аз си предпочитам повече другия, защото си има кабел, знам си, че са вързани, знам си, че работи, като мога да си настроям и прецизно отгоре, вижте, видите, подмол на близкия план, да мога да настроям прецизно силата, с която да влиза звука в кадъра, нещата стават перфектни. Сега, хора, време е за малко оценяване, така да кажа, защото всеки един детайл, който ви изпорих в това видео, си има някакъв вид оценка. Започвам според нещо, което, разбира се, е Active Tracking. Хора, пак ще кажа, Active Tracking е много добър, но оценката, която аз му давам, е може би 8 от 10. Сега всъщност ще обясня защо давам 8 от 10. Давам му 8 от 10, защото реално понякога спрямо в каква ситуация се намирате, може да ви загуби леко. Ако се движа много бързо или съответно мина зад обект, разбира се, камера ще се скрие, това е неизменуемо, неизбежно, извинявам се. Но ако се движите твърде бързо, понякога Active Tracking ви губи. Забелязал съм го, че наистина губи, може би заради това искам малко по-сериозно да го апгрейднат, но разбира се и така е добър. Сега, второто нещо, което си бях писал е стартирането. За стартирането, хора, понеже нямах да му дам много висока оценка, ще му дам 5 от 5, защото това е страхотно начин на стартиране, няма нужда от бутони, представяме два начина на стартиране. От рекорд бутона чрез задържане и от екрана чрез завъртане, защото така са го създали, че както ви е удобно, така да можете да го стартирате. Така ще го опиша. Продължаваме нататък, за да не става епизода 1 час. Сега, основата плюс краката. Реално, тази основа, хора, е доста стабилна. Въпреки, че е направена от солидната пластмаса,
но е доста стабилна. Например, просто съм да сложа други крака на покета отдолу, които обаче не пасват толкова добре. Доколкото тези разпределят по перфектен начин тежестта на покета и той не се поклаща. Доколкото с другите крака малко започва да се поклаща, каквито и да сложа. Причината е, че има три малки, отново ще обкана на близки кадър, защото тук е много тъмно в момента, има три малки крачета, които отдолу да го държат стабилно на масата. Сега, реално това е за откъм основата. Сега, всеки един от бутоните, хора, разбира се, е страхотен. Между другото, си мисля, че пропуснах да дам оценка на основата. Дава ми, може би някъде към... Пак ще дам 8,5 до 9 от 10, защото е доста добре направена и от DJI са се постарали наистина вашата джаджа да не се изплъзне по абсолютно никакъв начин. Сега, всеки от бутоните, хора, разбира се, си е с различно скорост, с различно качество, но общо казано за бутони ще дам 10, защото бутоните са много добре направени, всичките работят по перфектен начин и изпълняват по няколко команди, което между другото мен много ми хареса. Доколкото, разбира се, съответно ще кажете колко актив тракинга си му дал 8, а на бутоните даваш 10. Да, съответно, защото бутоните могат да правят много повече неща, отколкото с актив тракинга. Това е нормално. Mic Mini 3. Микрофончето, което просто не слиза от мен, когато снимам с покета, както в случая в момента е Holy, който да, записваме. Микрофончето, хора, е много добро. Не му трябва абсолютно нищо повече. Имам си една щипка, с която си го закачвам, която между другото също може да служи като магнит. Ето. Тя си служи и като магнит и пак и така си я закачвам, но когато съм с свичер или с нещо друго, както предния път успях да го изпусна този път, се случва, ето така. В момента на тениската не знам дали ще изглежда много добре, но успявам да го закача с щипката. Принцип имаше едно магнитче, ама някъде го загубих. Но на микрофона за копчета, за build quality цялостно, ще му дам 9. Защото, хора, този микрофон не е много малък. Има много лесна опасност да се откачи. Макар че магнитите са стабилни, както можете да чуете, има доста лесно може да се откачи, както видяхте предния път, когато вдигах MacBook-а, ще ви оставя един кадър, надявам се, както вдигах MacBook-а и тръгнах да го свалям, за да намествам портовете да се види, той се откачи. Като нали, не беше много хубаво, имайки предвид, че е направен да не пада. Заради това ще му дам 9, а не някаква по-висока оценка, защото малко трябва да апгрейднат, може би, в връзките. Хора, надявам се да съм успял да засегна всяка една тема, която искам. Покета, разбира се, има още две менюта. Мисля, че сега ще ги видите на екрана. 2 менюта, плюс менюто за паметта, които може да се засегнат, но аз ще направя едно подробно видео, в което наистина ще седна и ще измисля начин, по който да виждате в реално време какво пипам по покета, защото, както знаете, като беше с MacBook, като говорих за MacBook, покета снимая с телефона, правя B-roll кадрите. Така че, надявам се да съм помогнал на тези, които си търсят следващата камера. Не съм със сигурност убеден, че това ще е вашата камера, просто на база на това, което казвам, се надявам да си намерите вашата следваща камера, тези, които си търсят. Така че надявам се това видео да ви е харесало, разбира се. Ако е така, ударете по един лайк, абонирайте се за този канал, като ударете кампанката, защото хора сме много близо до 100 абонати. Вече гоним целта от стария канал да ударим 200, надявам се до края на годината да ги ударим 200. Аз съм сигурен, че ще ги ударим. Така че абонирайте се, ударете кампанката, за да може тя да ви известява, когато кача нещо ново, а не да чакате YouTube да ви препоръча клип. И ми напишете един коментар каква искате да бъде следващата тема на мини подкаст. Хайде, чао и до следващия път!